Само хора с добра футболна памет могат да си спомнят стадион Христо Ботев, претъпкан до козирката с над 35 000 души, дошли да гледат канарчетата срещу Гранда ЦСКА. Домакините съзнаваха добре цената на победата и започнаха матча без разузнаване. Всичко се разви по най-добрия начин за жълто-черните, още в началото, когато защитата на ЦСКА сбърка два пъти. Преди Хвойнев да овладее топката и след това, когато Милен Петков я довкара в собствената си врата за радост на припълнения стадион. След това обаче червените извоюваха поне 20 метра предмостие в зоната на центъра и последваха опасности пред Арсов, които показаха, че всъщност матча едва сега започва за гостите. В 30-та минута Запян Раков изпусна за пръв и последен път Емил Костадинов, който намери свободен Атанас Георгиев и той изравни. До края на първото полувреме ЦСКА продължи да диктува играта, но това не промени нищо в резултата. През втората част Ботев се дигна на щурм, защото равенството не устройваше въобще канарчетата. Окрилени от присъствието на президента на Република България Петър Стоянов, пловдивчани промениха статуквото на трена и след няколко възможности за гол в 22-та минута на второто полувреме защитникът Петър Шопов изненада с включването си в атака червените, бе повален в наказателното поле и реферът Веско Боденов отсъди дуспа. Вратарят Станев изби удара на Зайцев, но опитният халф не изгуби присъствие на духа и довкара топката. ЦСКА реагира с няколко закъснели атаки, при една от които Луджев можеше да огърчи стадиона 2 минути преди края на матча, но Арсов акробатично изби. В последните минути на срещата жълто-черните, подкрепени от публиката, развиха бърза контра и топката стигна до непокрития Зайцев, който с кинжален удар оформи крайния резултат 3-1 и постави точка на целогодишното ходене по мъките за Ботев, който с тази победа остава твърдо в групата на майсторите.